Айде, Марто. Всякъде в гората бях, ала ниде не съзрях. Той, дето ще опита, силата в той цвет е скрита. Тъмно, тиха, нито звук. Но почакай, ей го тук. Той ли е? Той е с дрехи от татина. Аха, значи ти, негоднико, подмина влюбената в теб мома. И тя е тук. Сама. Смелост нямала горката да полегне до ръката на безстрастния любим. Нищо му платим. Тука црък и тука црък. Те с очи ще пръсне пък, щом излезе вън наемателя им сън, през откритата врата да се вмъкне любовта и да им попречи в тях да се завърне вече. С Богом! Най-учтив поклон! Имам среща с Оберон!